Така, започваме с политическите разговори. Георги Неделчев е тук при мен, кандидат за кмет на София от партия Български съюз за директна демокрация. Здравейте, господин Неделчев. Здравейте, добро утро. Как се чувствате сега в разгара вече на предизборната кампания? Усеща ли се умора? Успявате ли да комуникирате достатъчно с гражданите на София? Ние се чувстваме прекрасно, аз лично също. Не за друго, защото знаем, че най-добрите идеи са при нас, колкото и смело да ви звучи. Този път на тези избори българските граждани в общините, в които е регистрирана нашата политическа гражданска организация, могат да гласуват с номер 5 за най-добрите кандидати отново. Хора професионалисти, хора с опит, хора с възможности, но най-вече хора с нови идеи. Идеи, добре, които могат да помогнат за местното самоуправление. Дайте да влезем вече в конкретика. Имате идеи, нови, различни, казвате. Какви са те три неща, които ще промените в София и които олицетворяват на практика вашите нови идеи? Три конкретни обаче. Съвсем конкретно, прозрачно бюджетиране на столичния бюджет. Второ... Какво му е сега на това бюджетиране? Дайте малко повече подробности. Нищо не се знае за него. Не мога да ви дам повече подробности, защото никой не знае никаква конкретика за него. Липсват добри отчети за дейността на особено на общинските дружества. Липсва прозрачно и обърнато към хората бюджетиране. Има невероятни възможности в момента за електронизиране на целият този процес и включване на гражданите в него. Това е което трябва да се направи от тук нататък. 21 век е, не може на тъмно да се разпределя бюджета на столицата. Защо на тъмно? Има общински съветници? Те го гласуват в крайна сметка. Ясно е колко отива за конкретно перо, например, детски градини. Да. Ясно е. За инвестиции, колко са разпределени, къде кой е решил, непрозрачното? Непрозрачното е начинът, по който се взима решението. Много е простичко да се разбере. Начинът, по който се взимат решенията, са такива, в които гражданите не участват. Просто хората са изключени от този процес. Общинският съвет обаче, е представителен казва? Орган, това е местен парламент и ние знаем как се формира той, кои хора влизат в него, кои хора ще влязат, вероятно, и сега по същия начин. И всъщност тук най-важното, което можем да кажем на хората, е, че те могат да спрат да гласуват за всичко това, което им се е случвало до момента. За мръсния град, за тъмния град, за неугледния град, как за града, гласувате? Който ще стигнем и до вашата пречи пак, на хората кажете да живеят добре. Кажете ми как ще се гласува бюджета на София, ако вие станете кмет и промените това. Как? Нали, той има закон, простичко... по който се приема този бюджет, да, в крайна сметка. Не говорим за противоречие с законите. Говорим за публичност, за отчетност, за яснота. Липса ви отчетност. Да, да. Добре, давайте нататък. Освен на бюджета и неговото прозрачно така презентиране публично до хората и яснота за какво се харчат парите, какво още? Ремунисипализация. Това е една много хубава дума. Обяснете сега на нашите зрители, за да стигне вашето послание до гражданите на София. Да. Това е връщане на основните и важни монополи в общината в ръцете отново на гражданите. Тоест, прекратяване, например, на изключително неуспешната, но крайно корупционна концесия за водата в столицата, например. Второ, топофикация. Трето, електроразпределението. И можем да изредим още няколко неща. Също нещо много важно, свързано и с предишното, това, което казах за яснотата и прозрачността, това е градският транспорт и градското паркиране. Разбира се, това е един огромен проблем за столичани. Аз като човек, който живее в този град, в който отглеждам децата си, в който е минал целия ми живот, бих искал да видя по друг начин организирани тези дейности. Как? Много простичко. Има една система, нарича се безтаксов градски транспорт. За съжаление, от нея не може да се краде, не може по никакъв начин да се злоупотребява, но може да се приложи единствено и само когато има прозрачност в бюджетирането. Тоест, данъците на
столичани да отиват за ясни, конкретни неща, да се вижда от тях и да се виждат резултатите. Това е единственият начин, по който столичани биха слезли от автомобилите си, би се подобрило качеството на въздуха в столицата, най-вече изгорелите газово дизеловите автомобили, които не представляват просто един въглероден диоксид, а едни ужасяващи азотни окиси, които водят до ракови заболявания. Също така водят и до отделяне тези автомобили и този транспорт, отделя твърди частици, които също влошават качеството на въздуха в столицата. Без буферни паркинги това нещо успеваемо ли според вас ще се реализира ли? Разбира се, че може да се реализира, но не без буферните. Пари и не само буферни, говорим за паркинги. Разбира се, че има пари. И ваши колеги, като опоненти в битката, как говорят за трафика и за нови паркинги. Столична община е най-големия град в България. Той е повече от половината от държавата ни. Столицата генерира над 50%, близо 60% от брутния вътрешен продукт. Тоест пари има достатъчно, но липсва добро управление. Добре, кажете ми на финала на нашия разговор за детските градини какво ще правите. Защото знаете, това е проблем за София от дълги години. Да, това беше и мой личен проблем. Сега на места чета 10 000 деца нямат място в детските градини, на други места чета 6 000. Което и да е числото, то е все така голямо, независимо дали е 6 000 или 10 000. Има много просто решение. Има общински все още имоти, свободни за изграждане на такива съоръжения, но те трябва да бъдат изнесени от централната част, да се организира въпросния транспорт, за който говорихме до този момент, довеждащ транспорт. Като тези социални сгради могат да бъдат построени за изключително кратко време, изключително енергийно ефективни, екологични, съобразени с нормалния начин на живот на децата. Но искам тук да кажа, че проблема не е вече само при децата, проблема е и при възрастните хора. Тоест ние както говорим за детски градини, вече трябва да говорим и за домове за възрастни хора. И всички, които имат възрастни родители, знаят какъв проблем представлява това. А който отглежда едновременно и деца, и своите родители, е в двойно по-голям проблем. Така че социални сгради на общински парцели с довеждащ транспорт до тях. Защо да гласуват софиянци за вас? Финален въпрос. Защото можем, знаем как да управляваме общината. Имаме страхотен екип. Водача на нашата листа за общинския съвет, Ангел Янакиев, изключителен професионалист, инженер по геодезия, два пъти председател на камерата на инженерите по геодезия. Имаме хора практици, хора, които знаят какво да направят и как да го направят. Благодаря ви, господин Неделчев, за това участие. С номер 5, само да добавя. Успех ми пожелавам в кампанията, както казвам и на всеки един кандидат за кмет тук в студиото. Деян Николов очаквам от Възраждане. Нека наживо ли да се размените? Хайде да се размените наживо. Направо няма нужда да повтаряме още един път предизборния ни каш. Здравейте, господин Николов. Добре дошли.